Здравейте, приятели! Песня за душата започна, а аз съм Миглена Хаджипенчева. И днес, в 30-те минути за музика, лирика и любов, ще се насладим на песните от любимият ни жанр. Но всички тези песни, включени в предаването днес, ще бъдат в изпълнение на моята гостенка. Приветствам с добре дошли госпожа Мариана Дамянова. Здравейте! Здравейте! За мен е чест и удоволствие. И аз се радвам, че приехте поканата да бъдете гост в предаването ни. Тук е момента да уточня на нашите зрители, че екипът ни се запозна с вас в дните на Старопланински събор Балкан Фолк, който се провежда всяка година в град Велико Търново. Това се случи през месец май тази година. Тогава вие участвахте и като индивидуален изпълнител, и като част от групата за градски песни, незабравими спомени. Нали така? Да. В село Арбанаси с ръководител Борис Спирдонов. А от колко време, госпожо Дамянова, вие сте част от този състав? В този състав пея от около 2 години. Поканим лично ръководителя Борис Спирдонов. Приех с удоволствие поканата, защото той е един изключителен професионалист, музикант, акордеонист. Но след като познах и хората от групата за стари градски песни село Арбанаси, аз с задоволство разбрах, че съм попаднала на точното място. А сега е момента да уточним всичко как започна. Тоест, как вие получихте този тласък към музиката? Музиката е в моята кръв. Тя ми е заложена от моите родители. От моето семейство. В моето семейство непрекъснато се пееха стари градски песни. Така че любовта ми и желанието ми да пея и да бъда в този жанр музика е заложено и предадено от моите родители. Какви спомени пазите от вашата младост, свързани именно с старата градска песен? Моите родители имаха така приятелски семейства, в които много често гостуваха. И когато се събираха, сега му казват купон, казват му парти, казват му софра. Тогава казваха на тези сбирки журове. Отивам на жур, което значи събиране на приятели с почерпка и задължително завършващо с пеене на стари градски песни. На тези журове са ходили с джобни песнопойки. Вади се песнопойката, отваря си я и запява. Ето, това са песнопойките, които са носени на тези джурове. Да покажем на нашите зрители. Да. Джобен формат. Джобен формат песнопойка. С стари градски песни. Ето ги вътре. С Е двойно написани, с Р малък. Пожълтяли страници. Доста са се разнасяли явно. Страхотно е да държиш в ръцете си толкова ценно и скъпо нещо. Така е. И където, както се казва, не може да се открие във всеки дом. Не. Тук е мястото да уточним на нашите зрители, че всички песни, които днес ще изпълните, ще бъдат сформирани в китки. Нека да кажем как подбрахте песните, защо се спряхте на китките. Много ми беше трудно да подбира песни, защото която и стара градска песен да погледне човек, все е хубава. Аз реших да ги подбира по въздействие върху емоцията на човека. И реших да започна от сантименталните към и да завърша с оптимистичните песни. Чудесно! Тук е мястото, според мен, да чуем и първата китка, която сте подготвили за нашите зрители. И така, уважаеми дами и господа, конкретните заглавия, които госпожа Дамянова е включила в
своята първа китка са гърди си с рози на кичи, ако е грях, Едълвайс и красив роман е любовта. Аз лично нямам търпение да се потопим в настроението на тези песни. Вярвам, че и вие. Слушаме ви, госпожо Дамянова. Гърди си с рози на кичи, на младини се насити, докле е младосте наслада, че няма да си вечно млада. На младост младостта цени, цветята росни откъсни, изпълна чаша пи наслада, че няма да си вечно млада. И за целувка дай уста, кога обехне младостта, ще ти е спомена от рада, че си била на младост млада. Ако е грях, че те обичам толкова много, то аз те моля от сърце да ми простиш, то аз те моля да върнеш любовта ми, която без причина нарани, с песничка те срещна, с песничка те залюби, защото мразя скръпта и с тази песен ще умра. И щом запея сега, си спомням сълза една, която с радост люби, но кратка обич бе тя. Там далеко в планината, вечния сняг, Едълвайс, цъфти у самоте, на никому не нужен той. Едълвайс, цъфти у самоте, среди планински рай. Красив роман е любовта, написан без начало и без край. Започнеш ли, чете се той цял живот? Не си ли чел ти досега, любими мой, ти още тос роман? Сърцето си не го ли чувстваш ти? Не си ли плакал ти, когато люляка цъфти? Не си ли чакал ти да дойдат поща с ливети? Красив роман е любовта, написан без начало и без край. Започне ли, че да се тължи? Страхотна китка ни поднесохте, госпожо Дамянова.
Останете се удобно, за да продължим нашият разговор. Уважаеми телевизионни приятели, госпожа Дамянова е гост днес в студиото на Песница душата, за да си поговорим отново за музика, лирика, за любов, за хубавите песни, от жанра на старите градски. Нека да споделим сега на нашите зрители каква е вашата професия. Така. Моята професия е... Аз съм педагог. Доцент доктор в Великотърновския университет. Преподавам учебната дисциплина методика на физическата култура в детската градина на студентите от специалност предучилищна педагогика. Толкова е хубава тази специалност. Изключително. Изключително добре. Особено когато е към малките деца насочена. Но как съвместявате тогава любовта към музиката и професионалното развитие? Тези толкова различни неща. Напротив, нещата никак не са различни. Нещата взаимно се допълват. Едно движение, изпълнено със съпровод на музика, те кара да се чувстваш с криле. Това е удоволствие. Това е бълсам за душата. Така че много ми е помагала музиката в пряката ми преподавателска работа. Защото аз уча студентите по време на утрена гимнастика, по време на подготвителната част на занятието. Упражненията трябва задължително да се провеждат с музикален съпровод. И акордеона и пианото са ми помогнали в зависимост от това в коя детска градина какъв инструмент има. Сядам, свиря, те играят, после децата играят и се получава нещо много прекрасна педагогическа ситуация. Да, точно така. А от колко време свирите на акордеон? На акордеон, аз първо съм завършила музикална школа с цигулка. После съм взимала уроци по пиано. Но когато сме се събирали на партита, журови, купони и т.н., винаги опира до акомпанимента на песента. Нито цигулката е подходяща в случая, за пианото да не говорим. И тук място си намери акордеон. Аз на акордеон съм самоука, сама съм се учила и го ползвам и така да си подлагам хармонично на мелодията. Не претендирам за професионалист, акордеонист, но претендирам, че купоните стават чудесни с съпровода на акордеон. А как се подготвяте, за да се изявите на сцена вече като индивидуален изпълнител? Има ли някакви ключови моменти, които така да ни разкриете? Не особено. Аз, понеже обичам да пея, виждам, имам приятели, които казват: много добре, Марианче, пееш. Изявявай се. И реших да се изявя и на по-високо ниво. Солово изпълнение на фестивалите за стари градски песни. Подготвям се, аз зная много песни. Аз съм пяла 3 часа и половина стари градски песни, без да повторя. И от този голям арсенал от стари градски песни си подбирам някоя, която на мен ми допада. Защото аз не пея с устата си. Аз пея с душата си. И искам да предам това, което аз усещам, да го предам на този, който слуша и да му въздействам на душичката. Ами, нека докава да чуем и втората китка, която сте подбрали. Минаха години. Из житейския друм сънувахте до мен. Аз живея за любов и бедно сърце кажи. Минаха години, без да те забравя. Чакам те да дойдеш, чакам те с бойна страст. Устните ти жарки ще целувам до забрава. Пак ще сме щастливи, мили мои, ела при мен. С наведени глави.
ще си спомниш ли, кажи, за изминали радостни дни? Ще си спомниш ли, кажи, за изминали радостни дни? И с китара в ръка ще ти пея серенада в нощта. И с китара в ръка ще ти пея серенада в нощта. Сънувах те до мене сред нощен час, целувах ти очите и плаках аз. А живея за любов, вечно тъй усамотена, че продадена любов сърцето ми разби. Не дей ме пита, коя съм в тъмната нощ. При теб честита ще съм аз чак до зори. И макар шега за вас в тая нощ обирена, сякаш влюбена съм аз, забравила скръпта. Бедно сърце, кажи, защо само ти плачеш и скърбиш? Сърце ще се върне той и ще ти прости. Не плачи, сърце ще се върне той и ще ти. Уважаеми дами и господа, чухме една китка от любими танга. Госпожо Дамянова, толкова съм вдъхновена от тези песни и нямам търпение да чуя следващите. Бихте ли ни поднесли следващата китка? Каква ще бъде тя? Вече малко по-оптимистично. По-оптимистично? Ще сменим ли темпото? Ще сменим. Да, с една идея сменим темпото. Стани ми, стани, що ми сладко спиш. Стани цело ниме, после пак легни. Ти си ми Бога, ти си ми царя, и на моето сърце ти си Господа. Аз не те мразя, нямам зло сърце. От сега нататък люби когото щеш. Люби, люби, но мен не дай забравя. Не дай забравя нашата. Заспали чувства в мен, не дей събужда, не наранявай бедно ми сърце, че то без друго е наранено. Ти го
песен за любовта. Тя живяла бедно сама, с мечтите на младостта. Влюбени срещала по света, с радост им пяла тя песента. Том-балалайка, том-балалайка, том-том-том-балалайка, том-том-том. Том-балала, том-балала, том-балалайка, том-балала, том-балала, том-балалайка, пей-балалайка, пей-балалайка, чуната песен за любовта. Оле! Аз съм мома англичанка, измамена от любов. Аз съм мома англичанка, измамена от любов. Ще и да да годиря, ще и да да годиря, ще и да да годиря, измамникът си аз. И като го намеря, и като го намеря, и като го намеря, ще му кажа. Приятно е, дами и господа, да съм в компанията на тази прекрасна дама, госпожа Мариана Дамянова. Един истински ценител на песните от жанра на старите градски. Госпожо Дамянова, с няколко думи, може ли да обобщите какво е за вас песента? Много труден въпрос ми задавате. За мен песента е начин на живот. За мен песента е радост, удовлетворение, щастие. Когато аз пея, забравям всичко. Тя ме кара да се чувствам пълноценна. Обичаме. Обичаме. Начин на живот. Това е. Не мога да подмина въпроса. При толкова много хубави песни, които знаете, сте подготвили за различни сценични изяви, какви са вашите постижения от фестивали, от конкурси? Аз от 2 години се явявам на фестивалите за стари градски песни. Имам награди от Дебелец, имам награди от Чавдар, Попово, от Шумен и се съпризвали. Нека да звучи, да не звучи нескромно, но така удовлетворена съм от представянето си там и съответно и журито така ме възнагради за. Това е чудесно и аз ви поздравявам. Благодаря. И ви пожелавам, разбира се, и за в бъдеще още успехи. Има ли благодаря точно в този момент на кого да благодарите? Искам да благодаря на всички онези, които харесват моите стари градски песни в мое изпълнение. Моите фенове. Да се чувстват поздравени. Да се чувстват поздравени. Тъй като наближават най-хубавите празници от годината, това са коледните и новогодишните празници, какво е вашето пожелание към зрителите на песни за душата? Моето пожелание към зрителите на песни на душата, аз трябва да ви кажа, че те са изключително много. Поне аз познавам хора, които всеки ден в 11 часа са пред телевизора и в 7 часа, в 19 часа са пред телевизора и с голямо удоволствие чакат да видят какво ще им се предложи. И са удовлетворени и много харесват вашето предаване, аз също. Какво да пожелая? Здраве, живот, късмет. А към настъпващата нова година да помолим Бог тя да бъде мирна, благословена и благодатна за всички. Амин. Амин. Съгласна съм сега да ни поразведрите и с една китка румба. Така, както трябва и е подобава за предстоящите празници. И така, дами и господа, докато госпожа Дамянова отново заеме мястото пред своя микрофон, аз сега ще ви представя и конкретните заглавия. Трендафилът мирише, Бачо Иване, Момиче малък дявол,
каквото е кукичето през пролетта и Хорсей. Дами и господа, отново ви очаквам пред малкият екран точно след седмица време. А от мен и от моята гостенка, госпожа Мариана Дамянова, довиждане! Трендафилът мирише, будилото боде, а любовта говори, люби ме от сърце. Ах, мила моя, на колене ти пада и ти се моля само заедно. Ах, мила моя, на колене ти пада и ти се моля само заедно. Байно любачо Иване, стори ми място да седна, стори ми място да седна на твоето дясно коляно. Льох, льох, лили-льох, льох, лили-льох, за целувка и любов всеки е готов. Льох, льох, лили-льох, льох, лили-льох, за целувка и любов всеки е готов. Мястото ти е сторено, ала ми време минало. Мястото ти е сторено, ала ми време минало. Льох, льох, лили-льох, льох, лили-льох, за целувка и любов всеки е готов. Льох, льох, лили-льох, льох, лили-льох, за целувка и любов всеки е готов. Момиче малък дяволо, момиче малък дяволо, не ми създавай кахари, не ми създавай дертове, че малко ли са моите, че малко ли са моите. Къде дядя на твоите, къде дядя на твоите? Льох, льох, лили-льох, льох, лили-льох, за целувка и любов всеки е готов. Каквото и кокичето през пролета, такова и момичето през младостта. Ой, лари, ой, лари, о, ой, лари, хоп, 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 ой, лари, о. Зелена е гората, зелен е дъба, зелено е всяко момче без брада. Ой, лари, ой, лари, о, ой, лари, хоп, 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 ой, лари, о. Червено е виното, червена е кръвта, червен е на всеки пияница носа. Ой, лари, ой, лари, о, ой, лари, хоп, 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 ой, лари, о. Хорсей, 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 всеки знай, трябва днес да се играй. Хорсей, Хорсей, всеки пей, който иска да живей. Весел и щастлив ще си, салса с Хорсей, вярвай ми. Този танц те кара, ес, да танц, живееш днес за днес. Всеки танцува и всеки лудува, щом кат Хорсей се запее. Всеки обича и се облича, щом таз мелодия се лей. Хей, Хорсей, Хорсей, всеки знай, трябва тук да се играй. Хорсей, Хорсей, който пей, иска вечно да живей.